Обаче аз и само и се усмихнах и казах, че това е американска марка и едва ли ще намерим начин да се доберем до тези рокли. И в последствие, обсъждайки с моите съученички в математическата гимназия, една моя съученичка ми сподели, че тя е дошла тук в Брилянтин и е пробвала рокли на Шери Хил и аз веднага споделих на мама, веднага и написах. След това дойдохме и реално си избрах първата рокля на първото място и не съжалявам за избора си, не съм го подлагал под съмнение по никакъв начин.